500 лева на младото семейство. Да са живи, здрави младоженците, цялата прекрасна фамилия. И сега, ако обича лелето, Цеца да заповяда. Много специални поздрави от Чичито Коста и Цецка. Поздравяват младото семейство, сватбарите и цялата прекрасна фамилия. Стартират с 500 лева. Подаряват на младото семейство. Също така един страхотен подарък сигурно има вътре в тази кутийка. Да съобщиме и да се отвори, да видим какво е.